Здравейте, моите приятели! Аз съм Вики Коцева. Знаете, че аз мога да пея поп-фолк и се радвам, че се избира рибата. И понеже аз много обичам ретро поп-фолк и се мечтая да си върне този поп-фолк ретро, а не сегашните цигани, дето сега пеят, дето блеят таваните и нищо повече. И сякаш броят тавана мухите и че ли лопнат една муха. И това е страшно. Вече дори поп-фолка не е това, което беше. Аз обичам този жанр, така че искам да кажа на Ина, че да я благодаря, че много хубаво пее песните. Песента е "Ще ме молиш". Много е хубаво. Аз обичам тая песен, която е петия етаж. Надявам се да ви се струва. Надявам се да ви се струва по-забавно. Хайде, започваме. Нищо ми пошепна страстно, това ти е опасно. Трудно е, сега съм сама. Петия етаж, петия етаж. Покажи ми, бейби, петия етаж, петия етаж. Покажи ми, бейби, имаш украс. Петия етаж, петия етаж. Покажи ми, бейби, имаш украс. Петия етаж, петия етаж. Покажи ми, бейби, имаш украс. Защото сега стане, то танцува в капана, тъй също ми остане. Тъмно е, сега сте сама, то на главата стана, той се хвана. Риската и краса двама, но сега сте сама. Петия етаж, петия етаж. Покажи ми, бейби, имаш ли кораж? Петия етаж, петия етаж. Покажи ми, бейби, имаш ли кораж? Петия етаж, петия етаж. Покажи ми, бейби, имаш ли кораж? Петия етаж, петия етаж. Покажи ми, бейби, имаш ли кораж? Петия етаж, покажи ми, бейби, изслушай кораж. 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 Супер!